Здравейте, денят е понеделник, 14 октомври, започва предаването Инфозона. Може да ни гледате на живо в сайта tvstz.com, както и в социалната мрежа Facebook. Изборите наближават. Вече преминахме в средата на предизборната кампания. До 27 остават точно 13 дни. С доктор Марио Скирков от листата на БСП ще говорим в първата част на предаването, по-късно в студиото. В инфозона очакваме и Мартин Паскалев от листата на ГЕРБ. Ще се прехвалим и към Чирпан, където ще ви представим и кандидата за кмет на една доста мащабна коалиция. Ивайло Крачолов, кандидат за кмет от ГЕРБ, СДС, НФСБ, АБВ и още политически формации, които го подкрепят. Но за това по-късно в студиото интервю на Благо Илиев ще видите. Темите от ежедневниците и кратък обзор на спортните събития, които се случиха през уикенда. Те бяха наистина много. Преди всичко това, добро утро на доктор Марио Скирков. Добро утро. Добро утро и на вашите зрители. Може би ще бъде добре първо с няколко думи да се представите на зрителите. Вие имате опит като общински съветник. Един мандат и колко и половина, може да кажем, или не точно. Лекар съм по професия, неврохирург, 38 години трудов стаж, току-що пенсионер. Но продължаваш да работи. В листата на БСП съм на пета позиция и съм бил в един пълен мандат на общински съвет и втория мандат, при който напуснах поради това, че преминах в борда на директорите на университетска болница Стара Загора и изискванията бяха такива. Това се случи през 2013, ако не ме лъже момента. Да. Ако трябва да направим една моментна снимка на състоянието на здравеопазването в община Стара Загора, в региона в момента, как би изглеждала тя според вас? Тя е симетрична на здравеопазването в страната. Тоест няма как да делим? Абсолютно. Изключително тежка обстановката, поради това, че двете болници, които се сляха в тия години, когато аз бях в борда на директорите, приеха плюсовите и минусите. Плюсовите бяха това, че дублиращи се структури се обединиха и нямаше, нали, извънредни средства, които да се дават, нали, без да има смисъл. Второто нещо, което е, обединиха се двете структури, но се обединиха с едно лошо бъдещо предзнаменование — дълговите на двете болници. Дълговите на двете болници не бяха опростени или намалени, а се обединиха и всъщност болницата, новосъздадената структура, започна на минус, и то доста сериозен минус. Това доведе до големи проблеми на директорския състав на болницата, и предишния, и сегашния. И той постоянно трябва да варира между това, кое да бъде най-използваното и кое да бъде пропуснато. И от това започна да страда здравната дейност, нали, и то качеството на здравната дейност. В този момент пък се появиха две нови структури, две хубави частни болници, които взеха всъщност най-доброто, каймака, както се казва, нали, на двете здравни заведения. И по този начин се намали доста състава на това звено, нали, УМБАЛ Стара Загора. Тези болници де-факто са създадени от лекарски, от професорски, доцентски и сестрински структури на тези две обединени болници. Те обаче стартираха на минус, нали? Те нямаха задължения, стартираха с нова апаратура и станаха един сериозен конкурент. Тоест не на минус, ами на нормален, точно, от нулата реално се започват. Да, минус е от гледна точка, че те получиха готови кадри. Нали? Да. Не ги предварително подготвяха и т.н. И след това болницата и до този момент работи, но за това само може да попитате изпълнителния директор с каква трудност всичко се постига. Големи проблеми имаше с това, че клиничните пътеки, по които се работи в момента в страната, не бяха дълго време пипвани
поради той, че е вечно в тройната система, нали, профсъюзи, там работодатели и лекарски съюз и там сестрински съюз, вечно нямаше консенсус и винаги се пригласуваше той, което беше от предходните години, а пък в същото време и лекарствата скочиха, и тока скочи, и водата скочи и т.н. и трябваше, нали, да се обърне внимание за това, че тези пътеки трябва да се променят. На територията на Стара Загора, след като се обединиха двете болници, останаха общински само 4 диспансера и 2 поликлиники. Тази болница вече е над 80% държавна собственост и де-факто собственост на тези общини, каквито са Стара Загора, Казанлък, Чирпан, нали, Мъглиш и т.н. И те всъщност всеки е по 1%, половин процент, нали, Старозагорската община има около 9%, което значи, че ние не можем да се бъркаме в работата на тая болница. Не можем и да й помогнем реално, нали, като община. И изцяло се съсредоточихме върху 4 диспансера, които извършват една много сериозна дейност. Имахме разговори с колегите от ГЕРБ, още когато аз бях в Общинския съвет, имаше една тенденция да се освободи общината от тези 4 структури, защото бяха в тежест, нали, на общинския бюджет. Какво трябваше да случи с тях? Трябваше постепенно да преминат в структурите на университетската болница, примерно кожния диспансер, постепенно психиатричния диспансер и т.н. Но след дълги разговори, и то така не е официални, за да си убеждаваме, нали, защо и как и защо трябва да останат, се разбра, че примерно най-тежкото състояние беше на туб диспансер. Той беше с туберкулозния диспансер или фтизиатричния диспансер. И заради това и там нещата бяха просто ден за ден. Трябваше този огромен дълг, който имаха за тогава 160 хиляди лева и след това той почна да нараства. След това нещастието, че най-добрият, нали, от всички в структурата и шеф на болница, на диспансера почина, нали, доктор Любенов. И там беше основното разковниче, какво ще правим там. Успяха да се убедят, нали, колегите, че не е желателно, поради това, че изкарваме на улицата една страшна болест, нали, която е характерна за малцинствените групи, която е характерна за социално слабите, това е туберкулозата. Тя в острата си фаза никой не желае, нали, да комуникира с нея, особено в здравните заведения, където знаете, че тя е предаваема, нали, и е опасно, нали, това нещо да се случи в една структура, където се лекуват и много други заболявания. Второто по значение за социалните структури, това е кожния диспансер. Кожният диспансер обаче в лицето на доктор Гърдева има перфектен менеджер, който не се, нали, с всички дейности, които извършва, не се, не е бреме върху общината. Тоест не е тежест. Точно така. И заради това кожният диспансер, нали, се съхрани, но той посреща особения бич в момента на обществото, това е спина. Той посреща сифилиса. Той посреща гонореята. Това са заболявания, които в малцинствените групи ги има много. Особено труженичките по шосетата, нали, разнасят тая болест. А това са изключително опасни болести. Никой не желая да се занимава, защото основната маса от тези хора, нали, са и социално слаби, не са осигурени, здравно осигурени. И този тип заболяване държавата ни не обръща особено внимание, както при някои други, а пък там иска доста средства. Следващото нещо, което трябва да се каже, е психодиспансера. Психодиспансера е структура, която също обхваща много важни болести. Това са наркоманиите, алкохолизма, депресиите, шизофрениите. Тези хора са опасни на улицата, вие ги виждате и постоянната сводка, която се дава за случки, които се стават. Най-често веднага търсим при такива ситуации, търсим помощта на психиатъра.
Тук този психодиспансер извършва тази дейност. Той има своя амбулатория, той има и свой дневен стационар. Тези хора са под наблюдение, са с лечение. Единственото лошо нещо е, че този тип пътечки, които са дадени за тях, са много такива, много маломерни, с така, много малко средства. Средства не стигат. Единственият диспансер, който държавата много активно следи, изключително добре помага, и където заплатите, аз обръщам внимание и на заплатите, са приемливи и качествени, нали, услугите, това е онкодиспансера. За онкологично болните държавата наистина страшно много държи, много средства дава и има и добър менеджмент при тях. Доколкото знам сега, преди време, имаха нужда от 300 000 лева, от които 200 000 те си осигуриха, 100 000 искаха от общината, които им се дадаха. Това беше за лъч терапията. Доколко стигат правомощията на общинския съвет и на отделни общински съветници за подобряване състоянието на здравеопазването в един сравнително голям регион и община като Стара Загора на фона на карта на България? Значи ние можем да оказваме регионална помощ. Можем с нашите срещи и с човека, който може да съобщи нашето мнение, това е изпълнителният директор на университетската болница, той има срещите и с министъра, и с хората, от които зависи здравеопазването. Нали? Аз, БСП, имаме специално мнение по този въпрос. Първият и основен проблем е, че трябва задължително да спрем с обсъждането, че здравеопазването е в, как се казва, здравеопазването не трябва да бъдат не трябва да имаме търговска дейност. Ага. Това е от тази гледна точка. Значи, здравеопазването не може да се включва в тая система. Защо? Защото при здравеопазването, така както е направено сега, нали, имаме и ножа, и хляба е в лекаря. Когато лекаря е засегнат, той е засегнат с ниските възнаграждения, с ниските стойности на пътечките, той прекрачва границата. При този положение, често пъти, в болниците се отзовават хора, които могат и амбулаторно да се лекуват. Нали? Има страшно много неща, които имаме като забележки. Но първото и основно нещо е да отпаднат търговските дружества, това, което не са сети. Нали? Търговските дружества трябва да изчезнат. Само пример, за да кажа. Значи, това, което е измислено като клиничните пътечки, е по времето на господин Костов. Значи, по времето на господин Костов нямаше пари. Значи, трябваше да се заделят средства, които средства да могат да гарантират някакъв вид дейност. Тогава бяха около 300-350 милиона стойности. Виждате сега... Сега какви са стойностите? 4 и повече милиарда. Виждате какви огромни суми са. Кой знае какви неща не са се случили през този период от време и държавата е намаляла с около 2 милиона население. Нали, това показва, че нещо има нередно. Изливаме средства в нещо, което не е... Тоест, какво казвате? Пари има, но резултат няма. И първо специалисти са недоволни и пациентите... Значи, първо искам да ви кажа, че е страшно нарушена качеството на здравеопазване. Качеството на здравеопазване основно медицинската сестра го дава. Често пъти пациентите се оплакват, че никой не им обръща внимание. Как да им обърне внимание една сестра, която примерно приема 5 човека, изписва 3 човека със страхотна бумащина, подготвя един човек или двама за операционната, приема ги от операционната, трябва да направи манипулациите, трябва да се... Тя не може да влезе при тия хора. Едно време обсъждането беше един лекар, 7 сестри. Сега? След това стана един лекар, 3 сестри, сега един лекар и почти една сестра, даже по-малко от една сестра. Нали? Нещата вървят недобре за качеството на здравеопазването. Здравната каса не може да го това нещо, нали, проследява. То качеството
тук е свързано и с количеството на хората, които имат желание първо да извършат точно, тази работа. Точно. Значи количеството и да са мотивирани на хората влияе върху качеството на работата. Нали? Лекари има в определени структури, но сестри няма. Затова сестрите ни са страшно преуморени. Те са невероятно преуморени. Те нямат и възможността да компенсират, както лекарите излизат на кабинет или някъде другаде и могат да имат допълнителни средства. Сестрите са само на това работно място. Ако отидат, те влияе вече и върху здравето им и върху отношението спрямо пациентите. И заради това ние просто сме на мнение, че това нещо трябва да се промени. Лошото, което се случи, лошото е, че се разруиха много болни. Тези болници взеха кадри от основните структури и тези кадри нито в едната болница са достатъчни, нито в другата болница са достатъчни. А държавата ни е такава и малка, че тя не е в състояние да подготви толкова много кадри, че за да задоволи, нали, по стандартите, да задоволи всяка една болница с кадри. И затова ние все повече и повече страдаме от това нещо. И виждате, че и една огромна маса, която е недоволна, заминава за чужбина и става чудо. Вашата гледна точка на ситуацията с първо обещаните, колко бяха 200 милиона? Не, 60 милиона, после оказаха по-малко. За сестрите? За сестрите, да. После оказаха 5, после това бяха обещани, значи, 200 за следващия бюджет. Разбрах. Значи, тук има едно късане на информацията. Скъсване на информацията. Аз мисля, че министър-председателя отреагирва качествено на отношение, но не е запознат с истината. Значи, ние като търговски дружества няма по какъв начин да разпределим тия 50 или 60 милиона, които трябва. Защо? Защо сме търговски дружества? Защо сме на парче? Нали, казано просто и съвсем елементарно. Значи, това нещо може да влезе в клиничната пътека. Това нещо може да влезе вече в работната заплата, която ще се оформи от новата пътека. Но това нещо не може да бъде дадено така. Нали? Защо? Защото е търговско дружество. Нали? Няма как да го направя. И заради това добро желание, но невъзможно за изпълнение. Липсваше ли на този общински съвет до момента лекарско присъствие? Във времето, когато аз бях, нали, имаше колеги и от ГЕРБ, имаше колеги от СДС и т.н. Можехме да обсъждаме, всеки беше в определен профил, всичко знаехме, можехме да отреагираме. В последният, нали, общински съвет просто големите партии нямаха нали, в листата си лекари. И поради това... Нали, това оказа ли влияние върху състоянието в момента? Мисля, може че колегите да се каже... са работили добре. Мисля, че колегите са работили добре, които са били в комисията по здравеопазване, но все пак е нужна вътрешната информация. Там, където, нали, човек може да види финните неща и които могат да бъдат коригирани. Конкретно в сферата на здравеопазване, какво може да изведем като акценти от предизборната платформа на БСП, конкретно за община Стара Загора? Конкретно за община Стара Загора стартирано е едно мероприятие, нали, една дейност, която е предложена от БСП. Това е за селските здравни служби. Желанието е първо те да имат хигиенен вид, енергоспестяваш вид, да привличат пациентите, да имаме качество вече на работа в тях. Нали, и заради това беше предложено да се направят ремонти на голяма част от тези структури. Започнати са тези ремонти. Нямаме информация как върват в момента, нали, но ще бъде проверено, ще знаем какво е направено. За болниците, нали, обърнато е внимание, примерно дадени са тия, които ви казах, 100 000 лева, нали, за закупуване на онкодиспансера. Ремонт на покрив е правено, нали, на един от диспансерите, мисля, че на туб диспансера. Самият туб диспансер на базата на помощта, която общината дава, нали, успя да излезе от тия тежки дългове. Нали. Просто има добра колаборация. Той, което БСП, нали, държи да бъде, е, нали, да се продължи качествените дейности, които независимо кой ги е правил, нали, трябва да продължат и да добавим
нашите вече желания и което искаме основно за здравеопазването. По-високо възнаграждение за тия пътеки, които е, за да може и лечебната дейност да бъде по-актуална. Нали, специално за туб диспансера, специално за психодиспансера. Това са неща, които ще окажат веднага влияние и върху медикаментозната терапия, и върху качеството на работа, и сестринското здравеопазване вътре, нали, дейността на сестрите в зоната. Лекарите, те се лекуват, нали, те си определят, те приемат, те диагностицират, нали, но иска генерални реформи. Не може. В този вид се вижда, че не може. Нали, виждате, че над 10 пъти е скочила стойността, нали, на вкарване на средства. Населението е намаляло. Кой знае какви неща не се случват, а в същото време всички са недоволни. Дойдем. Нали, пациенти, най-важните, за които са създадени тия заведения, лекарите, поради това, че са преуморени, сестрите, да не говорим колко много, и недостиг, нали, на средства, които да създадат пък домашното самочувствие на такъв тип. Говорим за недостиг на кадри. В същото време една от основните теми, която сега преди изборите слушаме, е задържането и запазването и връщането на младите хора в България. Появи се идея мои специалисти, включително и медицински, да бъдат задържани задължително на работа за период 3 или 5 години след завършването, като държавата им осигурява такава. Как гледате на такава една идея? Хубаво е това нещо, защото по този начин ще има и планировка за здравните кадри. Значи, това нещо е добро, но аз мисля да се допълнат още неща. Значи, ние тръгнахме изцяло към западната медицина. Западната медицина обаче не е тази, която ние се опитваме да налагаме. Това е някаква модификация. Какво значи западна, източна, южна, северна и така? Да. Значи, след 90-те години ние излезахме от този вариант, който беше преди това, и навлезахме в medical officer, нали, това са джипитата, това са личните лекари, които вече минаха под друга егида, но стигнахме до там и спряхме. А къде е проблема? Проблема е следния за младите. Младите лекари. Говоря за лекарите. Лекарите на Запад имат страшно много разделения. И всеки се бори за новото ниво. И за новото ниво. Казвам, medical officer. Това е първът. Junior medical officer. След това ставаме senior medical officer. След това ставаме principal medical officer. След това ставаме chief medical officer. След това и тъй нататък, и тъй нататък. Да не ги изреждам. Нали? Всички тези неща водят първо до качествено ниво, признато. Като застане срещу един лекар, ти трябва да знаеш този лекар. Днескашен лекар ли е? Или е лекар от 10 години? Или е лекар от 20 години? И какво можеш да му се довериш и какво можеш да очакваш от него? В същото време, този лекар има друг тип възнаграждение. Всеки си има свое възнаграждение. Сега имаме парадокси. Всяко следващо ниво получава логично точно повече. Така. Сега имаме парадокси, доценти и професори получават по-малко от току-що започваш лекар в една частна болница. Парадокси. Нали, това го няма там. След това трябва да се дадат повече права на личния лекар. Значи, аз съм работил в Южна Африка, нали, и там този лекар има правата на легла, има правата в болницата 1, 2, 3, колкото той реши. Той може да лекува бронхопневмонии, бронхити, малки рани да зашива, може да води раждане, може ортопедични малки операции да направи. Това е на Запад. Нали? Аз затова казвам Запад. Зато и, нали? Ни тръгнахме и спряхме. Ни започнахме и спряхме. Нали? Всичкото това трябва да се доразвива. И най-важното нещо, което значи, трябва да знаем веднъж за винаги да уточним всички ли материали, които се ползват за лечението на един пациент, ще ги плаща държавата или касата или там, който ще отговаря за това нещо, или отново ще се варят пари и ще се дават пари. Нали, не може ли за някои неща касата да плаща, за други да не плаща. Кой е виновният? Виновният е лекарът, защото казва, ти ще влезеш, но ставата ще ти струва толкова след. И какво? Доктора каза, тия пари трябва, нали, да ги плата. Не,
Доктора не е казал, че ти е, а това касата трябва, го е казала. Аз нямам пари, за да ги плата тия неща. Така. Ето, това са неща, които трябва да се решат. Много неща, много, но пак го казвам, всичко трябва да почне от най-ниската част, още от обучението на студента. Студента трябва вече да мини в друг вариант на обучение. Следващото нещо, този студент, така както говорихме, нали, трябва да бъде блокиран след това на определеното място, там където той си е учил. Той трябва да си върне своят жеста, който му е оказан, нали, от здравното заведение. След това, в същото време, здравеопазването и цялата система трябва пък да му се отблагодари на този човек, че е започнал работа, като почне да го качва по пиедестала, нали, на професионалното издигане, нали, и финансовото възможност. Всичко това изглежда много добре така на думи. Въпросът е, може ли да се изпълни? Аз съм казал, ако не може и постоянно откриваме топлата вода, нека да влезе човек отвън. Ето, примерно, вижте колко проста система стана. Най-добрата спешна медицина, къде е? Не в Германия, в Румъния. Кой я направи? Арабин. Е, значи ние няма защо да се страхуваме, когато нещо ни достига да го измислим, а трябва да викнем човек, който го знае, може и го предложи. Добре. Имате възможност да се обърнете към зрителите, защо да подкрепят номер 56 беше на БСП, нали така? И вашия личен номер, който е 105. Да. Уважаеми гласоподаватели, уважаеми граждани на Стара Загора и областта, гласувайте за БСП. Това е единствената партия, която мисли за малкия човек, за средния човек, за малкия бизнес, за средния бизнес, за хората, които винаги са пропуснати в обсъжданията, които са единствено само в полезрението тогава, когато идват избори. БСП е тази, който мисли за такива хора. Гласувайте с бюлетина 56. Тя е вашата бюлетина. Благодаря за това участие, доктор Кирков. Благодаря и аз. Време е за реклами, после се връщаме в студиото. Купуването и продаването на гласове е престъпление.